Здравейте! Това е, ако не сложа 15-ти епизод, и рових се около 2 часа, от което намерих са ето тези котки и си ги установих, нали? Тя си носех риба в мен и реших да ядам храната си на тях. Също, да, вие знаете за безкрайния източник, знаете за фермата ми. И може да ми кажете вече тук какво да прави, защото малко друг ли сега да оцелявам или нещо, защото тук много бързо се развих. Как порасна, ма. И сега ще гледате малко. Да. Знам, че на някои хора ще я кеф да гледат. Да, скъпа. Да, скъпа. Някои хора ще е забавно. Но нека да бъдат тази и тази. И сега. Да видим. Малко котенце. Сега нека да бъде. Не. И. Опа. Мърди, бе! Разгилност. На някой беше забавно, някой тъпо, не знам. И не знам, моля, кажете ми клиповете да почна ли в коментарите нова оцеляване или нещо друго, защото доста добре съм се развил. И ми става интересно вече какво да правя. Знаете ли какво? След този клип, следващия клип ще направя, ще построя ендър портал. Ще пробвам в минута и няколко епизода само в минута, докато не си направя ендър портал. И после по-често ще бъда в ендър портала. Да знаете. Също и са мисля да продължа с минута. Да. Видно ще стои. Или пък не. То няма. На следващия епизод ще отида и ще почна да копая, защото са не ми се разхожда. Само да убия топа ефти. Но ти така знаете, само ми учат. Ако някой обича котки или в Майнкрафт, или кучета, в Майнкрафт обещам си осиновя и куче, защото търся след този клип. В следващия ще видите, вече ще имам куче. И така. Мисля това да е този клип. Дайте още маничко. Да. Стоплиса. Стоплис. Вижте колко много се стоплих. Деца. Оп.
И не забравяйте да дадете лайк и коментар. И да се абонирате за мен. И чао!